И двамата сте успешни не само в България, но и зад граница и основно в Австрия. Там ли се запознахте и там ли започнахте да музицирате заедно? Да, всъщност познанството ни е от няколко години, от университета, в който двамата сме учили, в музикалния университет в Виена. Помните ли кога за първи път бяхте на една сцена? Да, всъщност за първи път на една сцена бяхме тук в Шумен. Когато преди около година и половина, мисля, че беше повече. Това беше точно повече. 2020 година, февруари месец, точно преди 3 години, преди да започне пандемията с коронавируса. Светомир Златков, е нормално да се завръща в Шумен, защото е родом от тук. Какво още ви кара да идвате в града на Панчо Владигеров? Разбира се, моите родители, моето семейство предимно и всеки един хубав концерт, на който ме покани оркестъра шуменския. По-различно ли се свири пред българска публика и каква публика предпочитате да имате пред себе си? По-професионална, по-подготвена или пък по-емоционална? Всяка публика е различна, независимо дали... Дори една българска публика е различна от друга българска публика и не бих казал, че имам предпочитание дали публиката да е по-професионална. Даже може би напротив, аз бих искал по-скоро да спечелим нова публика и да доведем нови хора в концертните зали и да ги спечелим за класическата музика. Да се обърнем към програмата на концерта. Залагате изключително и само на Бетовен. Защо избрахте такава програма? Ами, първата точка, която беше важна в решаването на програмата, беше, разбира се, концерта от Бетовен, който Симеон ще свири, тъй като това е може би моментът да поканим публиката, която има възможност и другата седмица на 5 февруари да заповяда на неговия концерт в Софийската филхармония, на който ще изпълни същото произведение. И в зависимост от концерта, общо взето, който той предложи, избрах и симфонията, тъй като Бетовен винаги пасва с Бетовен, а четвъртата симфония винаги е била една от любимите на публиката. Сметнах, че би била добра комбинация. Няколко дни репетирате с оркестъра. Какво е настроението му? Настроението тук в Шумен винаги е чудесно. Атмосферата също е много добра. Аз съм идвал вече няколко пъти и винаги съм се наслаждавал на работата с оркестъра и на концертите в Шумен. Какво ви предстои в следващите няколко месеци в тази 2023 година, в която се надяваме въпреки войната да има повече концерти, повече срещи с публиката и да отшуми тая дистанцираност, която дойде пък с коронавирус пандемията? Ами на мен лично ми предстои много работа в театъра в Лиц, в който работя, така или иначе. И също няколко концерти в Румъния, в Швейцария. Конкурси планирани и надявам се още много хубави поводи за успехи, за концерти, за радост музикална. При мен предстои, както Светлю каза, следващата седмица концерт с Софийска филхармония, след което следват рецитали в Полша, Норвегия, Залцбург, доста концерти поне до края на юни месец. Така, основно концерти, разбира се, продължавам с преподавателската работа също в Виена, като цяло е натоварен период. Как съчетавате тази академична работа с това, което вършите като солист? Аз, честно казано, никога не съм бил от хората, които свирят всеки ден по 8 часа или дори съм се доближавал до тази цифра, така че ми остава време да се занимавам с други неща, за щастие. А пък преподавателската дейност, аз се занимавам с това, което обичам, класическата музика, но в един различен нейн аспект и тя ми носи голямо удовлетворение.